Съм малко по-така обстойно, даже може на моменти да съм отекчителен и по-внимателно ще обясня, защото темата е малко оплетена. Искам да съм пределно ясен в всички действия, пък и всички факти да станат ясно, ако трябва ще го обясня по няколко начина, но искам категорично да бъда така достатъчно ясен. Едно от правата и задълженията на областния управител е предостъпването или поддръжката на държавните имоти на територията на областта. Като това нещо включва едновременно и контролна дейност върху предоставените имоти или имотите, които останат без собственик за определен период, или имоти, когато се съдят две страни, примерно да община с наемател, арендатор, или когато са в съдебни процедури, имота е възможно да остане в собственост на, или в този си момент да бъде собственост на областния управител. Общото всичко свързано с държавните имоти на различните министерства минават чрез съгласуване или становище на областен управител за всяко едно преотстъпване, прехвърляне, дарение. Доста имоти през моето управление и в първия, и във втория мандат съм предостъпвал на общини. Разбира се, това е с излишното желание на дарената община, като общината се мотивира за всичко това, което тя иска да реализира или да извърши на дарената територия, която ще бъде предоставена от държавата. Ако трябва, ние през различни периоди сме цитирали различни, и винаги то и самите общини са ги цитирали в прессъобщения, когато получават даден държавен имот. Той след 2016 година, всъщност закона влезе в сила 2017, всички имоти влизат под условия в общините. Това е съобразено с европейското законодателство и стана така, защото всеки един терен идва в активите на самата община като държавна помощ. Един вид държавна помощ. И затова държавата въведе ограничителни правила за разпоредителни действия, да не бъдат извършени икономически дейности на тези имоти от страна на общината, тъй като това е един вид дарение за нея, самата тя да не извършва. Но все пак държавата остави изключения и изключенията са когато от закона за насърчаване на инвестициите, когато има на лице големи инвеститори, инвеститори класифицирани от клас А или клас Б, точно на тези територии може да бъде извършена такъв тип дейност. Ако трябва да го цитирам изрично закона, но аз в по-голямата част го казах. Общините нямат право да продават, да заменят, да даряват, да внасят като непарична вноска в капитал на търговско дружество, придобити имоти, да учредяват право за строеж или право за ползване върху тях. Освен в случаите, и аз ги казах кои са случаите, свързани с реализиране на обекти за трайно задоволяване на обществени потребности от местно значение, при в случаите на член 22 от закона за насърчаване на инвестициите, на инвеститор получил сертификат А, клас А или клас Б от закона за насърчаване на инвестициите. Има имоти, които придобиха община Свиленград, имоти, които придоби община Харманли, на КНСБ беше предоставена комплекс изворите в село Брясово, в община Минерални бани. В Минерални бани, всъщност. На Димитровград бяха прехвърлени спортните имоти. На община Харманли има предостъпвани от НАП разни имоти, където са в самата територия на общината, гаражи и различни сгради. На община Хасково бяха предостъпени с много труд и от моя страна като областен управител няколко големи имота. Това са имотите в село Озунджово, тъй нареченото летище Озунджово, както и три имота, които се намират в рамките на град Хасково, тук на улица Балуир, два големи имота и един имот, който беше така или иначе владение на областния управител, паметника на 10-ти родопски полк. Наистина, това беше нещо, което
като областен управител бях щастлив, защото с много труд и усилия успях да уберя всички министерства по веригата, че това е една голяма необходимост за град Хасково, за да може да се реализират, да се реализира един парк, както изначално бяхме кръстили и идеята беше за едно съвсем ново, модерно съоръжение и като парково съоръжение, пък и с всички видове иновативни, дигитални неща, които се внедряват и в по-големите общини. А за летище Узунджоу предвижданията бяха, че това е единствения път, по който Хасково може да настигне и да изпревари Димитровград в частта си на нови, големи инвеститори. Наистина е най-уникална територия, на която има едновременно всички видове транспорт. Дори може да има и самолетен транспорт, евентуално ако бъде настанено за голям инвеститор за карго летище. Има всички видове комуникации, като и в тази си част, като областен управител, успяхме да реализираме един проект през EVN, който да достави достатъчно мощности, за да може да бъдат захранвани едновременно Язак и Саба и инвеститорите, които са настанени в община Димитровград, да успее пък и да даде достатъчно мощност с предварителен проект, който може да дава мощности на евентуални бъдещи инвеститори на летище Узунджоу. За мое съжаление обаче, аз изчаках малко с събраната информация, защото в началото ми се струваше, че това е някакси някаква кратковременна идея на кмета, който е решил да тръгне в някаква друга посока, но или просто е някакво административно неразбиране на нещата и желая някакво по-голямо разяснение. Всъщност, кмета на община Хаско е изпратил едно писмо на 34-ти до главния секретар на Министерски съвет. Не мога да ви отговоря защо. Директно до главния секретар на Министерски съвет, с което той казва за придобиването на тези имоти с решение номер 656 от 5.8.2016. Цитира тези имоти, които казах преди малко. Като го пита, или всъщност желая да отпаднат условията в това решение. Аз ще цитирам решението. Прехвърля безвъзмездно на община Хасково правото на собственост на имоти. Това са поземлените имоти, които описах на Булаир 2, 3 имота на Булаир и имотите, които са на летище Узунджоу. Те са 1-2, единия 919,346 квадрата, другия 2,667, всъщност 2,661,254 квадратни метра, заедно с построените сгради. Като във втора точка на решението изрично са упоменати условията, областният управител на област Хасково да сключи с кмета на община Хасково договор за безвъзмездно прехвърляне правото на собственост върху имотите при следните условия. Да не се извършват разпоредителни действия с имотите, както и да не се използват за извършване на икономическа дейност от община Хасково. И по точка Б, при нереализиране на предприятите по точка 1 дейности, община Хасково да прехвърли собствеността върху имотите по точка 1 на държавата. Всъщност, ако в определени срокове, които са 5 годишни, община Хасково не реализира никакви дейности на тези имоти, да бъдат обратно прехвърлени на държавата. Като вменя, разбира се, в точка 3 се вменя на областния управител да осъществява контрол за изпълнението на всички тези условия, които са поставени и да организира приемане и предаване при необходимост на имоти. Препратка до Министерството на регионалното развитие, които са принципал на държавните имоти, за да бъде отговорено. Министерството на регионалното развитие отговаря и до областен управител, каквато е процедурата, в която уведомява кмета на община Хасково за всички възможни сценарии при едно придобиване на такъв тип имоти, защото имотите на община Хасково бяха придобити
точно с тези презумпции и тогава като областен управител съм дал становище без забележка, че всички тези дейности, които са упоменати за трайно задоволяване на обществени потребности, за инфраструктура, за, са абсолютно допустими с, да бъдат извършени и аз съм дал моето становище без забележка. Всичките сценарии при приемане, предаване, при, при нереализиране в 5-годишния период са обяснени много подробно в писмото, като изрично са цитирани примерно при нереализиране 5 години отново преминава държавата, при отказ от общината да реализира дейности, могат да преминат и по-рано от страна на държавата. Изрично е упоменато на кмета на община Хасково, че всичко това става само единствено със съгласието на областния управител и в негово присъствие, приемане, предаване. Като в първото си писмо той пита дали има изключения, дали може да бъдат използвани за инвеститори, което пък е изрично упоменато закона. И още един път му се посочват и всички тези дейности, които той може да изпълнява. Всъщност, реално той може да изпълнява всичко от това, което е поискал с първоначалното си искане. Кое е станало, кое не е станало ясно на кмета на община Хасково, той задава следващото писмо. Само след няколко дни от отговора си, получава отговор на 22.5. На 35-ти той вече отново пита. Тук обаче, след обяснението, че всичко става чрез областен управител, той коректно е пуснал писмо до министъра на регионалното развитие и благоустройството и до министъра на отбраната, чрез областния управител на област административен център Хасково. Всъщност, процедурата е такава, че аз трябва да препратя писмата с мое становище към министър на регионалното развитие в устройство или към министър на отбраната, за да ги питам отново всъщност същото нещо. Тук вече упомена за летище Узунджол да отдам под найем на концесия карго полети, изграждане безмитна зона терминали. В бившия казармен район, съседния парцел, определям индустриална зона, съм определял. Подписал съм меморандум за сътрудничество, да, има такъв меморандум с Тракия економическа зона, рамково споразумение с сдружение за подпомагане на малък среден бизнес, също е приложено за развитие на въпросната зона. За имотите на улица Булаир планирам да реализирам градски парк с детски площадки, кафе, водни площи и други атракции. На територията на парка на 10-ти Родопски полк, неразделна част от парковото пространство, съществуващ груп строеж, запазена добро състояние, сграда да бъде ремонтирана, оформена на военно-историческа сбирка, занималния за деца, зали за провеждане на семинари, обучение, зали за репетиции на общински стави и други, като е упоменал, че в момента провежда конкурс за един проект на парка. Казва също, че поради тази причина, поради тези условия, които са му вменени, като мога да кажа, че не пречат на нищо, освен на едно нещо, като завърша всичките, ще го спомена, поради тази причина община Хасково няма да може да реализира планираните дейности и проекти. Тоест 5 години ще изразходва средства за, без да ги ползва, които са намеренията на общината. Моля за разрешаване отново на казуса си. Тук аз, разбира се, изпращам отговор, в който му упоменавам, че всичко, почти всичко, което пита е възможно, цитирам му закона, отново му отговарям. На следващия ден той пак пита, тук вече е директно към госпожа Крумова, заместник министър на МРРБ в град София, като и препраща лично на нея цялата преписка. С решението се поставят условия да не се извършат разпоредителни и икономически дейности. Тази забрана не ни дава възможност да реализираме нашите намерения, които подробно сме описали в приложеното искане до МРРБ и МО. Аз ви го цитирах отчасти. Аз тези документи, между другото, ще ви дам всички, ако искате в порядъка, в който са. И следва последното писмо, което аз получих на 19.7. Всъщност, влезнало в нашата поща, както и в пощата на господин Белеон.
на кмета на общината, като подробно му е описано всичко. Всъщност всичко е абсолютно съобразено с закона. И тези терени са държавна помощ. И поради тази причина за тези терени има условия да не се извършват разпоредителни сделки от страна на общината, както и да не се извършва икономическа дейност от страна на общината, което по никакъв начин не спира нито изграждането на парк, нито реновиране на и реконструкция на дадена сграда, като тази сграда, разбира се, може да се дава на всички видове танцови състави, за клубни дейности, за каквото и да било, на общински клубове, които да репетират вътре или да изпълняват тяхната си дейност вътре. Както може да бъде изградено и музей. Разбира се, той трябва да е военен музей, който да е към регионалния музей на принцип, за да не може да има там билетна дейност, която да се счита за икономическа дейност, да може да се развива. Както за парк няма да бъде. Може да бъде с водни атракциони, с какъвто и да е бил тип парк. Всъщност в този си идеен проект, който той обявил, би трябвало да е имало някаква визия за този парк, как ще изглежда. И след като обявяваш идеен проект за парк, би следвало да всичко да е издържано написано вътре в него и би трябвало да може да се реализира. Все пак ти търсиш един проект, който не може да реализираш. При всички случаи това е някакъв проект, който ще ти реализираш. И в последното писмо, всъщност, което вече е по-предснително, след всички те отново обяснени на общината, МРРБ счита, че след като общината не желая да ползва, няма намерение да ползва или при тези си изисквания за отпадане на икономическите, за отпадане на условията, МРРБ призовава, Министерството на регионалното развитие и благоустройство призовава за предприемане на действия от община Хасково и областния управител по реда на член 54 алинея 5. Това всъщност е за прехвърляне от общината към държавата. Всъщност те са няколко. Това може да стане няколко пъти, реално погледнато. Можем да си ги прехвърляме от всяка година, ако искаме. Като това е един от механизмите, един вид да променим нещо. Връщаме ги на държавата, пък после пак ги искаме, само че тук ще опишем някаква друга дейност или нещо друго и пак очакваме държавата да ни ги даре или да ни ги даре.